Здравейте, уважаеми зрители на БНТ! Аз съм Пламски и днес ще ви занимавам с малко интересни факти и любопитни рекорди от света на финансите. Започваме отзад напред или отпред назад. Зависи от гледната точка. Така, най-богатият човек в историята е Муса I, владетел на Африканското царство Мали. Той бил толкова богат, че когато през 14 век поел към Мека, предизвикал инфлация в Египет, която продължила над десетилетие. Човека просто раздавал злато по пътя и пазарувал с широки пръсти. Гледай какво нещо, ти уж добро правиш, пък... мани! Преди 100 години най-богатият човек на планетата е бил петролният революционер Джон Рокфелер. Богатството му е възлизало на над 400 милиарда долара, това по днешни стандарти. Той е можел да си купи цялата петролна индустрия и пак да му останат. Да си има човека. Това обаче е стара работа. Нека видим какво се случва в днешно време. Към момента 3028 души притежават повече пари от 50% от световното население. Те са толкова богати, че ако решат да си купят всички футболни отбори в Европа, ще им останат още 14 трилиона. Днес най-богатият от тези, чието богатства могат да бъдат проследени, е Илон Мъск. Той може да си купи цялата космическа програма на НАСА и да я преименува. Няма да ви кажа как. Ако Джеф Безос харчи по 1 милион на ден, ще му трябват над 400 години, за да похарчи цялото си богатство. Няма да сколаса. Бил Гейтс пък е толкова богат, че ако намери $1000 на земята, не си заслужава да се наведе да ги вземе. Защо? Обяснявам. Бил Гейтс си върви в Силиконовата долина, подсвирква си, нали, слуша си Покемон на Мила Робърт и не щеш ли рита $1000. Поглежда надолу, понечка да се наведе, но се отказва. За сметка на това решава да си купи нови обувки, че тези нещо май са се поизцапали. Ето ви груба сметка. Ако богатството му е примерно 120 милиарда, при дори консервативна доходност от 5% годишно, което са 6 милиарда печалба на година, това са $190 в секунда, без да работи. Така че ако му отнеме повече от 5 секунди да вдигне $1000, не се струва, поне математически. Няма да ги мислим. Ние пък можем да си гледаме напълно безплатно 100% будни. Отивам да си пусна едно кафенци.